Частна детска градина и частно основно училище Джани Родари въведаха новост в обучението на деца. Учебните заведения използват полезните методи на йога практиката и по забавен и достъпен начин учат децата на математика и физкултура чрез приказки. Същевременно мълчуганите са спокойни, уравновесени, тренират правилно дишане и стойка и по-лесно се справят с стреса от иначе сухи учебен материал. Йога мъдреците казват, че йогата ще се превърне в културата на утрешния ден, сподели пред екипа ни преподавателката Ели Колева. Децата изключително много се радват, защото това са много близки до тях практики, имитиране на животни. Под формата на игра също така се включва и дишане. Но при децата важното е да се създаде приятно усещане, т.е. както и при възрастните да няма напрягане, те не задържат пози, не е препоръчително, а само ги маркираме и всичко протича под формата на една приказка. Йога помага във всички възрасти, поне според това ниво, на което аз се намирам, смисъл тотален дилетант, но човек много отворен и много четящ и много искаш да научи все повече и повече. Просто защото във всеки един етап от живота си децата са подложени на някакъв вид стрес. На стрес, ако щете, когато прекрачват яслата. Стрес от съприкосновението с нови хора. В първи клас стрес от учебниците, от учителите, от новото общество и новия статут, който имат. И на всеки етап този стрес води до нежелани реакции, включително и в общуването. Да не говорим, че по никакъв начин това не помага процеса на обучение, т.е. трудно е. Вижте в училище какво става. Непрекъснато се говори за насилие, непрекъснато се говори за невъзможност да се овладее ученика в класната стая. Вярно е, при нас децата са по 12 в паралелка, но въпреки всичко, за да може да се обърне внимание на всяко дете по-отделно, за да може всяко дете да е пълноценен участник в процеса, много често ние практикуваме самите преподаватели по време на урок. Внезапна пауза и момент, в който те се откъсват, но само привидно от процеса на обучение. Всъщност те несъзнателно и подсъзнателно научават куп нови неща, само че по много интересен начин, общувайки, използвайки някоя йога практика. Чрез тази вид игра те успяват да се съсредоточат. Особено полезна е за справяне с стреса в днешните условия, знаете, напрегнати родители, напрегнати учители. И от тази гледна точка йогата е нещото, което им дава едно спокойствие, особено полезна преди учебен час или преди ситуация в детската градина. Като точно чрез този вид релаксация децата успяват да се разтоварят чрез тези игри, които виждате в момента, игри, които са толкова интересни за тях, толкова полезни, успяват по някакъв начин да направят контакта помежду си, да направят живота си по-приятен в групичката и по този начин да разтоварят себе си.